Ден 4, 8 без 15 и тръгвам от Аня и ще се опитам днес да стигна до Каминя, което е 32-33 км. Но отново облачно мъгливо, което ще направи пътя по-лесен. След като прекосих моста, навлязох в Вияна и продължих да вървя по крайбрежната ивица. Седнах да си почина на една пейка и тогава се запознах с Елейн, която е от Шотландия, но живее във Франция от повече от 10 години, работила е като журналист. И с нея прекарахме следващите няколко часа, говорейки за Камино, за религия и за живота. Изключително топла и сияйна личност, която няма да забравя в скоро време. Решихме да пием кафе с нея и попаднахме на Диого. След това всеки замина по пътя си. Пейзажът доста се промени и всъщност това беше един от най-красивите дни по крайбрежния път на Камино. Срещнах Виеко от Хърватия, който след като завърши Камино Норд, Северния Камино, е стигнал до Мущия и върви обратно надолу към Порто. Вървейки в плажната ивица на самия пясък, видяхме огромни вълни и всъщност доста хора по плажа, които не бяха оплашени от тях, нито от ледената вода на Атлантическия океан. Попаднах на моите приятели в Вила Прая де Анкора и бях изкушена да спра там, но имах още 8 км до Каминя и бях решена да ги извървя. И в 6:10 пристигнах след почти 40 км вървене. Бях много изморена, но също доста доволна. Хостелът беше прекрасен, изключително удобен и уютен и направен с много замисъл и грижа за пилигримите и гостите. Навън имаше не само маса за вечеря и перално помещение, но и градина с хамаци, маси, канапета и вана с студена вода и сол, където да се накиснеш краката. И си заслужаваше. Чувствах се прекрасно.